Днес ще ви помогна да изберете между гранитогрес и паркет. Изборът между двете зависи от много фактори, като стил, функционалност, бюджет и, разбира се, вашите лични предпочитания. Сега ще ви кажа плюсовете и минусите на двете подови настилки. Предимствата на паркета са: от естетическа гледна точка, паркета придава по-топъл и природен вид, който, разбира се, създава уют. Дървените подове са по-меки и топли на допир, което ги прави по-удобни за ходене. Дървото изолира звуци и топлина, осигурявайки комфортна среда. Може да се шлифова и лакира, удължавайки живота му. Недостатъците му обаче са, че дървените подове изискват повече грижи и могат да се повредят от влага. Качественият паркет е обикновено доста скъп, което може да е пречка за бюджета. И по-податлив, разбира се, на надрасквания от тежки мебели. Предимствата на гранитогреса: много е устойчив на надраскване, вода и петна, подходящ за помещения с голямо натоварване. Лесно се почиства и не попива влага. Предлага множество цветови и дизайнерски опции, включително имитации на дърво и мрамор. Не се влияе от влага и температурни промени. Недостатъците му обаче: може да бъде студен на допир, особено през зимата, ако няма нещо като килим. Някои видове могат да бъдат хлъзгави в мокри условия. И гранитогрес е тежък материал и може да изисква специализирана основа за инсталацията. Като заключение, изборът между гранитогрес и паркет си е изцяло ваш, в зависимост от вашите нужди. Ако търсите уют и топлина, изберете паркет. Ако обаче преследвате лесна поддръжка, то тогава гранитогрес е чудесен избор. Оставете коментар, коя от двете бихте избрали.